Help them. Бачаров, свърни се, бе! Ей, Бачаров! Там? Добре, откъде ще излезеш там, ме? Е, как ще излезеш от там? Е, там само се набим, сега ще ги вадим с такова, паче. Нагоре не може да пресечем директно някъде, бе. Айде, идете, едно. А това пти се, ма не и това шунтиране сега го губим. Къс време. Ако бяхме минали по трак. Защото тук да разчистим, са дръпнем, той ще мине. Ама аз казах, че е такова, няма ще ти кажа. Там не мога да излезнеш, бе, ела тук да заобиколим. Добре, ще видим, айде. То хептен не е в час. Yeah.
А? Това беше по-добре, сега има там тия сините на изпревага. Аз това тикам, тази го шунтирахме, го загубихме. Кога се прави човекта, тъй кат винаги му влиза. Това ти казвам. Това го знам от Мишо. Come on.